Да видим. Мога да допреш така до визиора. Снимката е тъмна, обаче мен така ми хареса повече и после в обработката ми е много по-лесно да си играя, смисъл цветове и така нататък. Вау! Вълна съм! Виж я! Супер! Да чисто 2 крачки назад и почни да вървиш към мен. Да, може да погледнеш така на едната страна, после на другата. Давай! Чакай, видим. Е така, да. Пак погледни натам. Е, това е. Супер! За такъв детайл е важно да намалим блендата. Знаеш ли обувките? Също да, ела на слънце, ако искаш. Тук ни свършва след светлината, вече слънцето пада и пространството, на което... Да. Ами не. И ръката, и кръка. Да, абсолютно. Супер. Косата малко закрива обаче. Пробай по-скоро да гледаш натам. Това е. Това е, супер си. Супер! И давай! Да. Да, ето това е. Давай, ти си. Давай. Така според мен е супер.